О! За какво ме именюе? Ну, как човек, значи. Толкова труд се полага. Знаеш как тежи, като са на малко, колко и дете иска да се побира. Не съм се подил, значи как да си я слушай, това е музика много важно. И сега всичкото това нещо трябваше да го запишем. Охо. Всяко ми закапиш телефона, колко бой ще издеш. Ох! Оня ден викам на нея и на тази дето е до нея. Викам, им нужно да купа някой друг проблема, защото времето, знаеш, спомнят, не да изпъбява, да ги подмена. И она нейната сестра, дето продава и бирата, тук да ти кажа, и само тук се вика най-хубавите наши от там. От Панагил. Да, крабът ги вика още. Хубавица, трябва да ти кажа категорично, че се вика памук. Обаче ви каза моят годин,